Валерия Георгиева и Айлин Бобева определено станаха приятелки по време на участието си в «Ергенът», макар че и двете се бореха за вниманието на Евгений Генчев. После обаче той избра Валерия и двамата имаха връзка около година и нещо. И въпреки че двете с Айлин продължиха да бъдат дружки, Георгиева нито веднъж не я помъкна на обща почивка с пианиста, нито поддържаше толкова близка връзка с нея. За разлика от сега, когато дъртият милионер Ваньо Алексиев буквално не може да се отърве от Бобева. Айлин е навсякъде на почти всяка ултраскъпа почивка по света, на която той води гаджето си Валерия. Ще прощавате, но никой мъж не би се съгласил на това, освен ако няма нещо скрито. Откъде накъде той ще плаща масрафите на Бобева, пък било той заради гаджето си, което би било нормално да иска да е само с любимия си. Първоначалните слухове бяха, че Алексиев оправял двете и Валерия, и Айлин, но днес гръмна друга и доста по-логична версия. И тя е, че Айлин пътува редовно, безплатно, с тях, за да обслужва богати познати и бизнес партньори на Ваньо по света. Фактите са два: Айлин иска пари и лукс, и не й пука за секса. Сама го беше признала преди време, може да го направи с почти всеки. Съберете 2 и 2, ясна е работата. И е далеч по-логично от това да я чука Алексиев, защото каквато и да е, Валерия ще се почувства унизена, коментират запознати.